Здравейте! Днес ще ви запозная една от любимите ми билки – ментата. Докоснете ментата и ще ухае на хубаво. Много на хубаво ухае. Сега ще режа ментата и ще се направя чай. Когато имаш хрема в носа и може да дишаш мента. Когато се напрегнат, ментата те успокоява. Когато те боли корем, пиеш този чай от мента. Сега ще ви изненадам с един много интересен факт. Те са мравката и комара не обичат. Ето билката мента. Тази мента не се дърпа така, ами се реже или с ножичка, или с остро ножче. Защото не е хубаво да изкорените билката. По този начин унищожаваме цялата билка, а другите сега вижте колко стръкчета може да нарежете. Само листата късате и ги слагате в чая. Книгата ми я няма. Тази книга може да намерите интересни факти за ментата и за други рецепти за билките. Примерно може за шипката. Шипката има много витаминци в нея. Абонирайте се за моя канал и се абонирайте за сайта на Словоздрав. Чао!